Добър ден на всички, казвам се Стоян Лозанов и живея в Сидни от една година. Сега ще ви разкажа кратката история на моето преживяване в Австралия. Дойдох в септември 2013 година с помощта на Key for Oz и моите приятели Марията и Краси, които познавах по някаква линия от България. Така, дойдох в Сидни, първата седмица, голяма лилия, ходих навсякъде, опери, мопери, снимки правих, нали, пращах на нашите. Втората седмица почнах в училище, защото съм тук на студентска виза и те всъщност ми помогнаха да се запиша и да кифорос, ми помогнаха да се запиша и да махна цялата бюрокрация и бумащина, с която трябваше да се оправям аз, което беше много добре. Почнах втората седмица, първо с курс по-английски, две седмици. Беше много готино и ми помогна малко да хвана английския, който е в Австралия, защото е малко по-различен от това в Англия, това в Америка, нали? Има си разни фрази и неща. След това започнах бакалавър по бизнес. Почнах диплома по бизнес. С един много готини учители отново, което ми помогна в сегашно време да си отворя, да си направя мой собствен малък бизнес, което смятам, че е така голямо нещо и не само мога да кажа, че го дължа в много голяма степен на образованието, което ми беше дадено тук, защото разбрах какви са нещата и така и така. Дай сега да ви кажа малко за Австралия. Австралия е най-готината държава, в която съм бил сега през живота си. Обикалял съм около Европа и около Азия, но като Австралия няма втора държава. Искам да ви кажа, излизате зимата и е 20 градуса. Излизате лятото и е 35. Нали? Общо взето няма сняг, хората не знаят какво е сняг. И аз вече тръгнах да забравям. Сърбове, плажове, барбекюта, такива разни работи. Относно работа, работа тук лесно се намира. И ако се притеснявате, нали, какво, просто идваш тук и се намираш. Всъщност хората, които нямат работа, са тия, които не им се работи. Не знам вие какви сте. Така, какво друго да ви разкажа? Ще ви разкажа за Key for Oz. Key for Oz са едни много готини хора, българи, които ми помогнаха да дойда тук. И наистина искам да ви кажа, че цялата документация, която трябва да се направи за да дойдеш тук, е малко голяма. И ако няма помощ, на човек може да му отнеме една-две седмици само да чете какво му трябва за да дойде тук. И да, и те ми помогнаха много. Надявам се да помогнат на вас в бъдеще, ако решите. Какво друго? За IP може би да продължа. IP в момента се намира в Australian Institute of Professional Education, цялото му име. Този колеж го избрах, търсейки много. И нали, аз дойдох тук с ясната цел да уча и да комбинирам работа и образование. И смятам, че IP е мястото, където можеш да намериш. Нали, не е толкова сериозно, колкото не те изпотяват, но не е и штракър с пръст. Общо взето нещо до средата е. Много ми допада на мене, учителите са много готини и са големи професионалисти. Образованието, което до сега съм ми дали, ми е помогнало в практическа гледна точка изключително много. Отворих си собствен малък бизнес и продължавам да уча и да надграждам. Чао!